Библията казва много ясно в книгата Откровение, и видях една от главите му като че ли смъртно ранена, но смъртоносната му рана оздравя и цялата земя очудено отиде след звяра. Знаем, че това ще се случи. Втората звярова сила, която е Съединените щати, ще наложи поклонение на първия звяр чрез приемането на национален неделен закон. И докато брат Ейбрахам отиде до екрана, ще ви представим днешната тема. Днешната тема за актуалното във връзка с неделния закон. Два дневни реда ще бъдат въведени през 2021 година. Два дневни реда, които се стремят да въведат през 2021. Както виждате тук, един ден Съединените щати ще наложат неделно съблюдаване. И Елън Уайт казва в книгата Свидетелства към църквата, том 4, 451. Чрез декрета, налагаш институцията на папството в нарушение на Божия закон, нашата нация ще се откъсне напълно от правдата, когато протестантизмът протегне ръка през пропаста, за да сграбче ръката на римската сила, когато достигне през бездната да стисне ръце с спиритизма, когато под влиянието на този троен съюз нашата страна отхвърли всеки принцип на своята конституция като протестантско и републиканско правителство. И ние ще видим налагането на неделно съблюдаване да влезе в сила. Затова духът на пророчеството казва, че трябва да заемем твърда позиция, че няма да почитаме първия ден на седмицата като събота, защото това не е денят, който е благословен и осветен от Ехова. И чрез почитането на неделята ще се поставим на страната на големия измамник. Белегът на звяра, числото 666, за тези, които гледат, има такива, които гледат, които не са адвентисти от седмия ден. Библията описва белега на звяра с числото 666. И ако направите изследване, не само, че се прилага за папската официална титла, но 666 бе свещеното число на Бога Слънце, на когото се покланяха в деня, наречен неделя, което означава, че белегът на звяра ще бъде неделното поклонение, когато бъде наложен чрез национален неделен закон. Благодаря на Бога, печатът на живия Бог ще бъде разкрит в съблюдаването на седмия ден, събота на Господа, Твоя Бог. Главните играчи в това са Съединените американски щати, които са втората звярова сила. Библията казва, че Съединените щати ще наложат поклонение на първия звяр, който е римокатолицизма. И това е причината, защо говорим за това, което се подготвя да дойде на хоризонта. Нашия тест ще бъде точно както на трите еврейчета, когато стояха пред златния образ. И ние трябва да решим сега, че ще стоим твърдо срещу всичко, което идва върху нас. И единственото, което може да ни помогне, защото, спомнете си, тази организация, римокатолицизма, прави планове точно сега да доведе целия свят под тяхно върховенство и власт. Но нашата работа е чрез силата на Святия Дух, в ранния и късния дъжд, да получим божествена сила, за да можем да стоим в тези дни. Елън Уайт казва, цитат, че Христос е обещал, че ще пребъдва в тези, които се борят за победа над греха, за да демонстрира силата на божествената мощ чрез даряване на агента със свръхестествена сила. Това е силата, от която се нуждаем, за да ни заведе в царството. Библията казва, блажени, които пазят заповедите му, за да имат право да дойдат при дървото на живота и да влязат през портите на града. Само тези, които пазят заповедите, ще влязат в царството. А това идва чрез ежедневно предаване на живота на Исус. Сега е нашето време. Точно сега папството се стреми към световно господство. Тази статия казва, че трябва да последваме папското ръководство за околната среда. И случва се това, че има две години, откакто говориха за следване на папското ръководство чрез Лаудато Си, която е папския документ за събиране на всички. Но ние знаем какво се подготвя да се случи. Библията казва, и десетте рога, които си видял, са 10 царе, които още не са получили царска власт, но за един час получават власт като царе заедно с звяра. Точно сега ще ви кажа, че нациите в света се стремят да се държат една за друга, да се обединят като една. Но Библията казва, че няма да стане. Библията казва, че получават власт като царе за един час, за кратко време, със силата на звяра. Библията казва, че те са единомислени и ще предадат властта и силата си на звяра. Ще видим неща, които се случват. Искам да ви заведа на Откровение 17 глава. Искам да погледнете 11 стих. И звярат, който беше... Но Библията казва, че го няма. Виждате там. Но Библията казва, той е осмия цар, който е от седемте и отива в погибел. Библията говори за звяра, който беше, което е папството.
От 538 до 1798 папството беше това, което виждаме сега. Това, което виждаме сега, не е на сцената. То още не е на сцената, защото няма власт и ето това е съживеното папство от неделния закон до второто пришествие на Исус Христос. Бил Гейтс няма да контролира новия световен ред. Доктор Фаучи няма да контролира новия световен ред. По някакъв начин света ще даде властта и силата си на папството. Брат Ебрахам, можеш пак да го върнеш. Света ще даде властта си и силата си на папството, за да наруши Божия закон, за да принуди да съблюдаваме фалшивата събота. И това е нашия тест. Ще ви покажа статии, за да разберете колко сме близо до това време. Подгответе се за това актуализиране относно неделния закон. Имаме неща, които наистина ще ви разтърсят. Не толкова да ви разтърсят, а повече да ви покажат, че сега е време да се подготвим, да се подготвим, да се подготвим. Това нещо се подготвя да се случи. Първата статия, която ще ви покажем, сега можете да се върнете на екрана. Тя е от Брибард. Тя излезе тази седмица. Да се върнем на екрана. Това е първата ни статия, която искаме да ви покажем, за да видите колко сериозно е това. Те говорят за голямото нулиране. Чухме за това. Голямото нулиране, смятам, е ходът, който да накара всички да се обединят като един, за да спрат това, което се случва с изменението на климата и пандемията. Спомнете си, Библията казва, че те няма да се слеят един с друг. Те ще говорят за това, но ще обединят инициативата си с папството в последните дни. И това е причината да ви представим тази информация. Не като изпълнение на библейско пророчество, а като градивен елемент. Какъв елемент? Като градивен елемент от библейското пророчество. Вижте какво се казва тук. Световният икономически форум. Дигитален Давос. 2021. Това е първият дневен ред, който ще въведат в света, за да разкрият инициативата за голямото нулиране. Вижте какво се казва тук. Ще го разкрият. Всъщност, те ще го разкрият, но вече са подготвили плана. Вижте какво се казва тук. Световният икономически форум е разкрил дневния си ред за Давос 2021, потвърждавайки годишното събиране на политическите и бизнес елити през кой месец? През януари, което ще бъде дигитално събитие, предвещавайки публичното разкриване на неговата инициатива за голямото нулиране. С други думи, само ще го разкрие на света, но вече знаем, че това ще се случи. Тук се казва, времето за възстановяване на доверието. Вижте, времето за възстановяване на доверието и за вземане решаващи избори бързо се приближава, тъй като трябва да пренаредим приоритетите и неотложността за реформиране на системите, за да станем по-силни по целия свят. Вижте какво се казва тук. Необходимостта от какви лидери? Глобални лидери. Необходимостта от световните лидери да се обединят. Виждате ли това тук? За да проектират общ път за възстановяване. С други думи, да се върне света отново на пътя и да помогне за формирането на голямото нулиране в света след коронавируса. Никога не е била по-какво силна. Вижте какво се казва тук. Новоизбраният президент Джо Байден е готов да се присъедини отново към Парижкото споразумение, което заплашва да премахне повече от 1 000 000 американски работни места и да бъде двигател за голямото нулиране, при което неизбраните световни бюрократи се стремят да променят световната икономика и така нататък. Но вижте какво намерих тук в тази статия. Статията казва тук и трябва да поговорим за това. Световният икономически форум. Ето от самия уебсайт. Това е от първа ръка. Виждаме формирането на осъществяването на Откровение 17. Този дневен ред на Даво ще започне на 25 януари и ще завърши на 28 януари. След един месец, почти след един месец. Вижте какво се казва тук. COVID-пандемията демонстрира, че никоя институция или отделно лице не може самостоятелно да се справи с икономическите, екологични, социални и технологически предизвикателства на нашия сложен, взаимозависим свят. Самата пандемия няма да промени света, но ще ускори систематичните промени, които са били очевидни преди създаването й. Грешките, които се появяват през 2020, сега се появяват като критичен кръстопът през 2021. Времето за възстановяване на доверието и за вземане на решаващи решения, толкова бързо идващи, колкото и необходимостта от пренареждане на приоритетите и спешността за реформиране на системите става по-силна по света. Тук се казва, цяла седмица на глобално какво? Програмиране.
ще бъде посветена да помогне на лидерите да изберат иновативни и смели решения за стабилно възстановяване следващата година. С това се занимават те на 25 януари. Ще говорят за устойчиви и гъвкави икономически системи и всеки ден ще говорят какво могат да направят. Но вижте в петък. В петък 29-ти специални обращения, лидерски панели и сесии на въздействие върху напредъка на глобалното и какво? Регионалното сътрудничество. Това е една стъпка по-близо към изпълнението на това, което казва Библията, че всички нации ще се обединят за гнева на нейното блудстване. Общият преглед на срещата е тук. И както виждате, това е целият дневен ред, който споделяме с вас. Този дневен ред ще бъде разкрит напълно. Не зная какво ще се случи, но едно нещо искам да ви покажа. Вижте това тук. Докато те се приготвят да направят голямото нулиране, вижте какво се казва тук. Папа Франциск става какъв водач? Морален водач към приобщаващия капитализъм. Сега папата става морален водач, казват те. Не каза ли пророчеството, че последните движения ще бъдат бързи? Всичко се случва много бързо. Вижте това тук. Цитат. Чрез приемането на църковната морална власт... Почакайте. Чрез приемането на църковната каква власт? Морална власт. Големият бизнес приема какво? Религията. Да създаде надеждна икономическа система. Виждате ли това тук? Според тази статия, кой приема църковната морална власт? Големите бизнеси. Затова Уолмарт, всички тези хора, Библията казва, че земните търговци ще се обогатят. Затова всички големи бизнеси ще се обединят с папството и вижте какво се случва през 2020. Те ви казват, че големите бизнеси приемат религията. Но нека ви задам въпрос. Каква религия приемат те? Приемат религията на католицизма. Вижте какво се казва тук. Папа Франциск има сега допълнителна отговорност да служи като морален водач към организация с нестопанска цел, наричаща се приобщаващ капитализъм, която ангажира лидери в бизнеса, управлението и гражданското общество. Почакайте, църквата е морален водач на гражданското общество ли? Това е заплаха за религиозната свобода, с цел да направи капитализма по-динамичен, устойчив и приобщаващ. Вижте какво се казва тук. Те са се обединили, за да включат изключените и капиталистическата система. Вижте какво се казва. И искат кой да бъде техният факлоносец. Кой е факлоносец тук? Папа Франциск ще бъде техният факлоносец. Съветът за приобщаваш капитализъм стартира на 8 декември под моралното ръководство на кого? Хайде, под ръководството на кого? На папа Франциск. Има за цел да придаде чувство за принадлежност сред бедните. Свърши се, това нещо е тук и ние нямаме повече време. Нека ви покажа видео за това голямо нулиране. И аз ще ви покажа цялото нещо, но вижте какво се казва. Това е от първа ръка. Гледайте. Добре дошли в Америка разкрита. Аз съм Крис Чапъл. Преди да натиснем бутона за голямото нулиране, натиснете бутоните за харесване и абониране. Ако натиснете бутона за харесване, убеждавате YouTube да покаже това видео на повече хора. Ако сте обърнали внимание на тези наистина богати хора в Световния икономически форум, говорещи колко са велики, или ако сте ходили на Fortune Rabbit Hole, може да сте чули за тази концепция – голямото нулиране. Работи ето така. Световната икономика е разбита поради коронавируса. Стоп! Чухте ли какво каза той? Световната икономика е разбита поради коронавируса. Чухте ли това? Случва се така, че врагът използва коронавируса да разбие световната икономика. Но сега врагът поставя в сърцата на хората да кажат, нека се обединим и отново да я построим. Виждате ли това тук? Вижте как продължава.
И за да я поправим, трябва да изключим икономиката и след това отново да я включим. Това не е като да натиснем бутона за голямото нулиране, както някои стокови изображения ще ви накара да повярвате. Повече от това е. И напредвайки, трябва да очаквате правителството да поеме по-активна роля в икономиката и в социалните въпроси. Идеята за голямото нулиране съществува от години, но реално започва да набира сила още през юни 2020, когато Световният икономически форум официално обяви инициативата си за голямото нулиране. Те пишат, има спешна нужда от глобалните заинтересовани страни да си сътрудничат при едновременно управление на преките последици от кризата COVID-19. Кой е катализатора да се обединят всички? COVID-19. Дори ако не сте чували за Световния икономически форум, навярно сте чували за Давос, който е годишната им среща в Давос, Швейцария. Повече от 3000 бизнес лидери, политици, известни активисти и други се събират да говорят как те ще направят света по-добро място според тях. Това основно е горящия човек за глобалния елит. Давос партньорите включват едни от най-големите компании в света, като Alibaba, Google, Goldman Sachs, Huawei, BlackRock, JP Morgan Chase, McKinsey, Citi, Coca-Cola, Microsoft, Facebook. Добихте представа. Facebook ли? Facebook? Facebook. Последната среща на Давос се случи през януари тази година, точно когато коронавирусът се разпространяваше по света. И няма съмнение, че коронавирусът е причинил криза. Повече от една всъщност. Благодарение на първоначалното 6-седмично прикриване на китайското правителство, коронавирусът се разпространи по света, заразявайки хора във всяка страна. Повече от милион души починаха по света. Другата криза е икономическата разруха, тъй като правителствата по света следваха модела на затваряне на китайската комунистическа партия, малките бизнеси бяха принудени да затворят и загубата на работа скочи до небето. Така че с тези две кризи, причинени от китайския и на другите правителства, отговора им на коронавируса, какво може да се направи? Е, Световният икономически форум има решение. Голямото нулиране. Това не е... Чухте ли това? Те представиха решението – голямото нулиране. За първи път Световният икономически форум излиза с грандиозно глобално решение. Това е достатъчно, няма да пускаме останалото. Виждате какво се случва. И те казват – ние ще въведем голямото нулиране следващия месец. Разбирате ли какво казват те? Ще представим голямото нулиране през следващия месец пред целия свят. Чудя се какво е то. Но вижте какво се случва. Това може да ви даде някаква представа как това нещо ще се случи. Вижте какво се случва в Лондон сега. Чували ли сте за Лондон преди? Точно сега те имат най-строгото затваряне от всяка страна. Можете ли да чуете микрофона? 19 декември 2020 лондончани рискуваха да бъдат арестувани, ако се опитат да избягат от затваряне ниво 4. Чухте ли това? Видяхте ли го? Лондончани рискуваха да бъдат арестувани, ако се опитат да избягат. Какво? Тук се казва, новите правила за улично движение влизат в сила след полунощ, докато столицата и Югоизточна Англия са потопени в най-новите и най-сурови ограничения. Борис Джонсън, който министър-председателят, каза, че хората не трябва да влизат или излизат от зоните от четвърто ниво. И жителите не трябва да остават през нощта далеч от дома. Не каза ли сестра Уайт, че ще дойде времето, когато ще искаме да напуснем градовете и няма да можем? Ето тук е. Това е, което наистина се случва. Това е първото нещо, което идва. Но както виждате, папата става морален водач на капитализма. Само въпрос на време е, когато ще започнем да виждаме хора да стават религиозни по света, и ще започнат да се връщат при Бога, защото сме се отдалечили от моралните принципи, а пандемията удря и ние трябва да направим нещо. Миналата седмица ви показахме. Преди да продължим, получихте ли си ключовете? Кой има пълтото на този човек? Слава на Бога! О, моето семейство е! О, слава на Бога! Наистина бях разтревожен. Но какво се случва? Вижте какво се случва.
Ето поуката от историята, когато продължаваме да гледаме на екрана. Поуката от историята е следната. Поради COVID-19, поради изменението на климата, сега те казват, че трябва да анулираме световната икономика. Виждате ли го това? Знаем към какво води това. Сега в Съединените щати имаме губернатори, които казват, поради COVID-19, поради изменението на климата. Вижте какво се казва тук. Това излезе през миналата седмица. Губернаторът на Небраска казва, губернатор Рикетс обявява общодържавен ден за какво? За молитва. Познайте кой ден ще е това. Неделя. Вижте какво се казва тук. Вижте какво се казва. Тази сутрин в Линкълн, Небраска, губернатор Пит Рикетс проведе брифинг за пресата в столицата на щата, за да предостави актуална информация за отговора на щата на коронавирус пандемията. Ще съкратим историята в светлината на физическата, умствената и духовната дан на коя пандемия? На коронавирусната пандемия. Губернаторът обяви неделя, 20 декември, за общощатски ден на какво? На молитва. Той насърчи жителите на Небраска да се молят според вярата си за избавление от пандемията и сила да я издържим. Да, трябва да се молим, но трябва да разберете, че неделята е избрана за ден, в който хората да се обединят и да се молят. И нека ви кажа това. Всеки, който разбира пророчеството, знае, че това е опасно. Разбирате ли това? Опасно е. Но вижте какво се случва в Панама. За тези, които не знаят, по-рано тази година, четем втори път тази статия в Панама, поради коронавирусната пандемия, решиха, че в зависимост от пола, мъже и жени, мъжете ще ходят в магазина, само ако сте мъж, ще ходите в магазина само в понеделник, сряда и петък. Но ако сте жена, ще ходите в магазина вторник, четвъртък и събота. И след това в неделя казаха в Панама, че всички трябва да си стоят вкъщи. Неделята е ден за локдаун. Защо продължава да правят това? Знаете ли защо тези страни имат католическо влияние? Разбирате ли това? Но вижте какво излезе миналата седмица. Там се казва, поради коронавирусната пандемия, Панама заповядва на мъжете и жените да пазаруват в различни дни, за да се ограничи COVID-19. Тук съм, за да ви кажа, че идва ден, когато ще кажа, трябва да правим това в неделя, за да ограничим COVID-19. Това е на 19 декември 2020. Това е миналата седмица. Тук се казва, Панама следващата седмица ще направи какво? Тук се казва, ще преналожат. Какво означава ще преналожат? Ще го направят отново. През следващата седмица те повторно ще наложат национални ограничения на движението. Задръжте, те контролират кога се движите. Прав ли съм? Като изискват мъже и жени да извършват празнично пазаруване в различни дни. Това е налудничаво. Тук се казва, че здравният министър каза в петък, 18 декември, че налага драстични мерки след нарастване на случаите на коронавирус. Ограниченията са подобни на тези, които страната от Централна Америка наложи в най-лошо ударените части на страната през юни. С други думи ще направим отново същото, както ви казах. Нека ви кажа следното. На Коледа и още кой ден, Нова година, ще има пълна карантина и за двата пола. Защо ви спира да правите неща в определени дни от седмицата? Брате Ибрахам, остави екрана за мен за секунда, преди да отидем на второто нещо. Току-що видяхте, че първата мярка, и ние ще говорим повече за това следващия месец през януари, как те ще въведат, как ще разкрият пред света, как ще изглежда голямото нулиране. Елън Уайт казва, че големи промени скоро ще се случат в нашия свят. Силите на злото се обединяват и се укрепяват. Виждаме ли изпълнението на това сега? И както четохме в духа на пророчеството, знаех, че Божиите съдби идват, но не знаех какво ще се случи така скоро. Разбирате ли? Знаех, че говорят за обединяване, но аз съм тук, за да ви кажа, че това нещо е скоро. Хората то говорят, а трябва да пазим тишина. Братя и сестри, това е сериозно. Това, което ще ви покажа,
ще смълчи всеки, който казва: защо продължаваш да говориш за това в State Line? Причината защо говорим за това е, защото се случва. И ако сестра Уайт казва, че последните движения ще бъдат какви? Бързи. Това означава, че няма да отнеме дълго време. Ще дойде като поразителна изненада. Прав ли съм? Преди да ви прочета това, нека ви припомня какво казва Духът на пророчеството. Има книга, наречена Великата борба, написана от някой на име Елън Уайт. И тя казва нещо, и знаете ли кое е интересното? Какво се случва в църквата? Имаме сега всички тези хора, които искат да напуснат църквата на 20-ти от седмия ден. И едно нещо е да напуснеш църквата на 20-ти от седмия ден и да не се върнеш, но това, което се опитва да направят, е сега влизат във Facebook, YouTube, поставят видеа, които ви казват защо не трябва да сте вече адвентист от седмия ден. Да напуснете деноминацията. Сега по телевизията, по интернет, има ги тези срещи, имат YouTube, хора, които са напуснали църквата, говорещи, че 2300 денонощия са буквални или символични дни. Те разпространяват същите лъжи на доктор Дезмонд Форд. Но всички те бяха опровергани. И знаете ли какво ми казва това? Това ми казва, че ако видите адвентист от седмия ден да подрива адвентизма така, това трябва да ви каже, че неделният закон сигурно трябва скоро да се случи. И това разтърсване се подготвя да се случи. И съм тук да ви кажа, че е по-добре да се подготвим за разтърсването, защото когато удари кризата, нещата се събират сега. Там, където създават пандемията COVID-19. С други думи, те правят ваксината и изискване за международно пътуване сега. Ще бъда честен с вас, може би няма да мога да отида в семейството си в Хондурас, да видя семейството си в Хондурас. И казах на съпругата си, ходим на Каймановите острови, ходим в Хондурас всяка година да видим семейството си, да им свидетелстваме. Но знаете ли какво? Януари може би бе последния път, когато видях семейството си. Може би трябва да започна да правя зум срещи с семейството си, но изводът е, че нещата се затягат повече и повече и проблемът с купуването и продаването е сериозен. Благодаря на Бога, че можахме да подпишем документа, за да можем да получим първия си дом на село. Излизаме от града, излизаме. Бог каза, излезте. Прав ли съм? Как е, скъпа? Опаковай, опаковай, моли се и се покорявай. Опаковай, моли се и се покорявай. Време е да излезем от града. Опаковай, моли се и... Нека го кажа така. Опаковай, моли се и не се бави. И молете Бог да отвори. Нека ви кажа, ако все още живеете в града, не означава, че ще отидете в ада, разбирате ли? О, живея в града, отивам в ада. Не, никой не казва това. Никой не казва. Живял съм в града почти през целия си живот до сега. Разбирате ли? С изключение, когато отидох в Хартланд, живял съм в голям, малък град, но се случва това, че трябва да излезем от градовете, да си осигурим малко парче земя, където да отглеждаме плодове и зеленчуци, защото нека ви кажа, коронавируса е обвиняван за всичко. Прав ли съм? И всички драконовски мерки се въвеждат поради COVID-19. И познайте какво. Както ви казах тази сутрин, те казват, че коронавируса никога няма да се махне. Ако е така, възможно ли е коронавируса да бъде използван като инструмент? Разбирате ли? Като инструмент за контрол. И тази вакцинация. Белегът на звяра трябва скоро да дойде. Знаете ли защо? Защото в момента имаме система за контрол без купуване и продаване. Имаме. Само един факт. Знаете ли какво казвате? Любимото нещо, което казвате, о, ваксината не е задължителна. Но ако искате да отидете на магазина, трябва да я вземете. Какво? Говорите на двете страни на врата си. Когато започнете да говорите така, то тя е задължителна, разбирате ли? Имахме среща с лидер в нашата деноминация тази седмица и той ни каза, че един от колегите му, който отговаря за здравното министерство, каза, имаме среща тук, в нашата болнична система. Не е задължително да приемете ваксината, но ако искате да влезете в тази среща, трябва да приемете ваксината. Този начин на мислене води до това, че никой няма да може да купува и още какво? Да продава. Тук е. Брате Ибрахам, нека отидем на екрана. Нека ви покажа какво казва Духът на пророчеството и след това ще ви разкрия второто нещо, което те ще представят. При инциденти и бедствия по море и по суша, чухте ли какво се случи в Нашвил вчера?
в големи пожари, в ожесточени торнада и ужасни градушки, бури, наводнения, циклони, приливни вълни и земетресения навсякъде и в колко форми? В хиляди форми Сатана упражнява силата си и помита узряващата жетва и глад и бедствия следват. В момента има недостиг на храна в света. Чувате ли ме? И вижте това тук. Той, говори за Сатана, придава на въздуха какво? Смъртоносна зараза и хиляди загиват от мор. Винаги съм се чудил какво имаше предвид сестра Уайт, когато казваше смъртоносна зараза. С коронавируса сега имам представа за какво говори. Тя казва, тези присъди ще стават все по-чести и по-гибелни. И какво казва Елън Уайт, че ще бъде решението? Тя казва, ще бъде заявено, че хората обиждат Бога чрез нарушаването на неделната събота. Подгответе се, подгответе се. Искам да закопчаете коланите си, ще ви разкрия второто нещо, което ще бъде представено през 2021. Първото ще бъде представено през януари, второто ще бъде представено през април. Тук се казва, че този грях е донесъл бедствията, които няма да спрат, докато не се наложи строго неделно съблюдаване. Много скоро нещо ще се случи, което ще накара целия свят да се почне да казва, трябва да следваме ръководството на папата и трябва да пазим неделята. Трябва да затегнете коланите си. Защото ще ви покажа нещо. Готови ли сте за него? Готов ли си, братко? Ще ви покажа нещо сега, което ме убеди, че това... Не казвам, че ще бъде... Така че никой да не ме обвини, че съм казал, че неделният закон ще се случи следващата година. Не казах това, никога не съм казвал това. Но ще ви покажа нещо да разберете, че агитацията за неделния закон може да започне следващата година. Чухте ли какво казах? Някой ще каже, че вече е започнал. Няма да ви позволя да кажете това. Не искам никой да казва, че проповядвам ереси, но нека ви кажа следното. Ще ви покажа нещо, което ще ви каже, че е възможно. Какво е, че това, което ще ви покажа, наистина стартира въртенето на снежната топка за агитацията за неделен закон. Най-малкото запазене на ден за почивка. Може да се случи в началото на следващата година. Готови ли сте? Ще кажете, че сте готови. Не мисля, че сте готови. Защото хора все още ме питат настоящата истина. Нека ви покажа това. Чували ли сте за проекта Зелена събота? Нека спра на това. Ще преминем през това. Проектът Зелена събота. Вижте какво се казва на този уебсайт. Готови ли сте за това? Тук се казва, добре дошли в проекта Зелена събота. Нека спрем. Пред спешните екологични кризи, говори ли Елън Уайт за екологичния аспект на това, с които светът се сблъсква, многобройните решения са необходими. След това се казва, чуйте това тук, добре дошли в проекта Зелена събота. Нашият основен фокус е образованието и застъпничеството. Нашата мисия е да създадем масово движение за спазване на седмичен ден за почивка. Всичко е свършено. Всичко е свършено. Хайде, вижте какво се казва там. Масово движение. В какво трябва да вярвам? В истината. Вярно е. Това е, което четем през цялото време. Ето ще го прочета пак. Нека седна и го прочета още веднъж. Твърде много се развълнувах. Какво се казва тук? Нашият основен фокус. Вижте какво се казва тук. Е образованието и застъпничеството. Нашата мисия е да създадем масово... Какво означава думата масово? Голямо движение за спасване на седмичен ден за почивка. Шабат. Или зелена събота. Или седмичен ден на земята, при която въздействието върху околната среда е сведено до минимум, доколкото е възможно. Вижте какво се казва тук. Почакайте. Защо казва Шабат, събота, всички тези думи? Макар вдъхновена от древни религиозни източници, зелената събота е самосъзнателно преработена ритуална практика, насочена към справяне с настоящите реалности, както е прието от индивиди и общности. Тя може да е
или да не е свързана с организирана религия или Бог. Почакай, брат Ейбрахам. Върни го, братко. Благодаря ти. Вижте, те казаха, че тя може да е свързана с Бога или организирана религия, или може и да не е. Знаете ли как звучи това? Получаване на белега или на челото, това е религия, или на ръката. Ако не вярвам в нея, от религиозен аспект, но ще се съглася с нея. О, имам още да ви покажа. Това е второто нещо. Нека се върнем. Нека се върнем на екрана, брат Ейбрахам. Нека се върнем на екрана. Чаках цяла седмица, за да ви покажа това. Но вижте това. Няма да чета всичко тук, но вижте какво се казва тук. Вижте. Нека отида на това, което ще ви покажа. Те имат нещо ново, наречено Green Sabbath Network. Виждате ли? Мрежа за зелена събота. Green Sabbath Network. Готови ли сте за това? Това, което ще ви покажа, може да накара някой да използва туалета, защото може да се изплаши. Но нека ви кажа това. Green Sabbath Network приветства общностите, организациите и конгрегациите. На колко деноминации? На всички деноминации. Това се нарича екуменическо движение. И адвентистите от седмия ден трябва ли да участват в екуменическо движение? Изобщо не. State Line CSD няма да бъде част от екуменическото движение. Амин. О, беше тихо. Нека го кажа още веднъж. State Line CSD няма да бъде част от екуменическото движение. Добре. Нека го прочета още веднъж. Организации и конгрегации от всички деноминации или без определена религиозна ориентация да се присъединят към коалицията на тези, които съблюдават и празнуват седмичен ден на Земята. Те се опитват да направят това много по-голямо. Вижте какво се казва тук. Ето второто нещо. Тук се казва, ние организираме какво? Глобален уикенд за зелена събота. В координация с Деня на Земята през 2021, който ще се проведе от петък до неделя, от 23 до 25 април 2021. Нашата цел е да накараме колкото е възможно повече общности, организации и конгрегации по целия свят. Къде? По целия свят. По целия свят. Да участват. Следете за допълнителни новини. Брате Ейбрахам, можеш ли да го върнеш? Ако решат да направят глобален уикенд за зелена събота в щат Вашингтон, говорих с Лари, Николас и брат Джамал да организираме събитие и да отидем във Вашингтон и да вземем 25 000 флаери с белега на звяра, националния неделен закон и великата борба и да отидем там. И ако искате да дойдете там с мен, ще ви кажем датите и времето. Трябва да отидем там. Разбирате ли това? И нека истината да полети. Елън Уайт казва, че трябва да раздаваме истината като есенни листа. Разбирате? Това е което трябва да направим, защото бях толкова шокиран от това, което казва, че ще направят. Че трябваше да направим малко по-голямо разследване. И направих малко разследване. Готови ли сте за това тук? Сигурни ли сте, че няма да се изплашите и да използвате туалета? Сложете коланите си за това. Познайте какво откри вашият пастор. Постави го на екрана, брат Ейбрахам. Готови ли сте? Това е PDF копие. Интернета моля да работи. Това по-добре да побърза. Добре, нека погледнем това тук. Ще ви покажем. Казвам ви за всичко това от 7 години. Сега започвате да виждате да се случва пред самите ви очи. Основни принципи. Тук се казва ОО. Идеята и практиката за седмична зелена събота или ден на земята е вдъхновен от древния библейски ден за почивка, Шабат. Шабат говори за почивка и всичко това. Те казват, виждаме в тази древна практика какъв инструмент, мощен инструмент за справяне с настоящата влошаваща се поредица от екологични и свързаните социално-политически кризи. Не каза ли Елън Уайт, че това ще е причината за довеждането на неделния закон?
Тук се казва, един седмичен зелен шабат служи като ден, в който се стремим да намалим екологичното си въздействие. И след това се казва тук, ето. Вярваме, че хората са компонент от земните екосистеми и от космологичното цяло. Една духовна екология, която някои наричат свръхестествена и така нататък. Ето това казва, че са основните им принципи. Нека ви покажа изявлението на тяхната мисия. По-добре се подгответе за това. Ще видите закони за това и след като ви покажем това, ще отидем на великата борба и период на въпроси и отговори. Нека ви кажа, по-добре прочетете книгата Великата борба. Тук се казва, нашата мисия е образование и застъпничество, за да създадем ново движение за съблюдаване на седмичен ден за почивка. Но вижте какво се казва тук. Глобален календар относно местната зелена събота и събирания и действия, свързани с подобни кампании. Вижте това. Нашите материали и събития обхващат диапазон от подходи. Първият се нарича как? Хайде, кой е първият? Религиозен. Знаем, че белегът на звяра ще дойде религиозно, нали? Вторият, който ще дойде е какъв? Духовен. Знаем, че белегът на звяра ще бъде наложен на фалшивата духовност. Но виж това, адвентисти от седмия ден. Третият е наречен как? Пантеистичен. Как пантеистичен? Какво означава пантеистичен? Това е спиритизъм, брати и сестри, че Бог е във всичко. А следващият кой е? Агностичен. Това означава, че те ще имат ден за почивка за агностиците, за пантеистичните. Знаем, че ще стане духовно и религиозно, но вижте какво се казва тук. И материалистично. Това е човекът от света. Тези пет подхода, вярвам, че са как ще дойде белегът на звяра. Мога ли да ви покажа нещо? Мога ли да ви покажа нещо? Задръж екрана, брат Ейбрахам. Искам да покажа изявление от духа на пророчество. Казах ви, че Елън Уайт е истински пророк. Казах ви, че е истински пророк. Защо хората продължават да вярват, че не е? Погледнете, Елън Уайт. Готови ли сте за изявлението? Вижте какво се казва тук. Материали от 1888, страница 477. Белегът на звяра ще бъде представен под някаква форма на всяка институция и на всеки човек. Какво означава това за вас? Той ще дойде във всяка големина и форма. Нека ви задам следния въпрос, продължавайки да гледаме екрана. Този зелен шабат прави ли концепцията за съботата приложима за всички? Да. И вижте какво се казва тук. О, свърших тук. Много измерният характер на нашата екологична криза. Това казва сестра Уайт, изисква цялостни отговори. Вярваме, че нашият съботен ден трябва да бъде ден за активно отбягване на екологичен вандализъм. Какво? Екологичен вандализъм. Не е ли това, което каза папата, че ние унищожаваме земята? Време за програмиране на конгрегационни и индивидуални размисли за това, как отменяме творението. Ние възнамеряваме зелените съботи да бъдат радикален ритуал, в който можем да усвоим наново предупреждението на библейските пророци срещу покварата на богатите и силните. Потисничеството на бедните и егоистичното преследване на краткотрайни удоволствия, разбирането колко са уместни тези предупреждения за екологично унищожаване, създадено от хиперкапитализма. Но какво казва папата да се направи? Говорят за подпомагане на капитализма. Шабата, правилно практикуван, предлага седмично инвестиране в семейството и местното общество. Седмично прекъсване на самоубийствената икономическа фантазия за безкраен растеж. Седмично лишаване от изкопаеми горива, седмичен момент на пренавиване. Както ни напомни Грета Тунберг, вече знаем какви са решенията за екологичната ни криза. Зелена събота осигурява какво? Повтарящ се седмичен парник за инкубиране на необходимото колективно съзнание и воля, крайните възобновяеми енергии, за да направим решенията реалност. Зелената събота ще съставя модел за екологично здрав свят и действителното му предвкусване. С други думи, подгответе се, подгответе се, подгответе се. Зелената събота идва. Можеш да го върнеш, братко. Това са двете неща, които ще бъдат въведени. Голямото нулиране е глобално. Зелената събота е глобална. Във връзка с зелената събота, ако Господ я позволи, защото току-що видяхте, те искат да я направят масово движение. Разбирате ли? За всеки. Религиозно, духовно, какво друго?
пантеистично. Знаете ли какво означава това? Че те искат да достигнат тези, които дори се забъркват с магиозни чувства и спиритизъм, агностиците и материалистите. Но те казват, можете да изберете кой ден да бъде шабат, но когато се намеси папата, той ще каже кой ден. Кой ден? Неделята. Но не само това. Както вече знаете, Библията казва във Второ Солунци, че Сатана ще работи с голяма сила и знамения и чудеса. Разбирате ли това? И Сатана и неговите демонични духове ще надделеят и ще похлопат на вратата ви. Вие ще отворите вратата. И аз ви казвам, ако живеем, това ще се случи с вас, както ще се случи и с мен. Позвънявате на входният звънец един ден. Някой позвънява и Чери ти отваря вратата. Изглежда и звучи като баща ти. Не знае какъв е бил дядо ти. Той казва, здравей, Пуки. Който и да е, разбирате ли? Катрина, както и да я наречете. И поглеждате и изглежда като баща ви. Звучи като баща ви. Той ще ви каже, знаеш ли какво? Трябва да се съгласим с неделята. Зная, че си бил адвентист от седмия ден, но неделята е денят. Катрина, какво си подготвена да направиш? По-добре да затръснеш вратата в лицето му. Прав ли съм? Кой друг има любим човек починал? О, сестра, нека поговорим за сестра Бърта малко. Ти си в Бетси Айланд Скул и чуваш стъпки. И чуваш гласа на майка си. Марбела, прав ли съм? Грешите за съботата, нали? По-добре не разговаряйте с нея. Прав ли съм? Прав ли съм? Подготвил съм се за спиритизъм от 25 години за майка ми. Затова няма да се хвана. Защото когато това се случи, ще мога да кажа, ти не си майка ми, ти си дявола. Но те ще извършват знамения и чудеса. Ще ви кажа, че съботата е променена. Но не само мъртвите ви любими, но и мъртвите хора, които са известни. Представете си Коби Брайан да се върне за всички баскетболни фенове. И казва, човече, играх баскетбол в небето и прави неща като това момче. Ще правя кросовери с ангелите. И както много от вас знаеха, преди да умра в самолетната катастрофа, отидох на литургия в неделя сутринта. И Господ ми даде вест от небето, че трябва да затваряме един ден в седмицата. Няма правителства и църквите да го правят. Сатана ще го направи, като доведе демонични духове на сцената. И нека ви каже, има ли сте починали любими или приятел, по-добре да разберете. Сатана ще посети всеки човек на земята чрез тези демонични духове, представяйки се за вашите приятели и близки. Ще изглежда, ще звучи като тях. Но знаете ли, има една причина да знаем, че това не са те. Мъртвите не знаят нищо. Но имаме още нещо. Сатана знае, че това не е достатъчно. Той ще дойде като Исус Христос. Библията казва, че Сатана ще се преобрази като ангел на светлината. Прав ли съм? Ще го видите по YouTube. Ще го видите във Facebook. Знаете ли защо? Защото всеки ще го споделя без ЦАСД. Ще имаме и адвентисти, споделящи. Исус каза, ако кажат Христос е там, не вярвайте. Знаете ли защо? Защото за някои от нас любопитството ще убие котката. Няма да ви лъжа. Няма да ви лъжа. Ако те казват, че Исус е там, в Хансвил, в Вон Браун Център и всички отидат там, моята плът ще иска да отиде. Знаете ли защо? Само за да види как изглежда. Не защото го вярвам. Но във Великата борба тя казва, че ние дори не трябва да правим това, защото ще има такива, които ще го направят. Те нямат истинска вяра в Него. Но щом отидат при Него, когато дойдат духовните изяви, те ще бъдат засмукани в Него. Хей, Еран, на компютъра ли си? Добре, увери се, че не се разсейваш. Но вижте това. Спомням си веднъж в Луизиана, бях пастор там. Имаше кръст, греш в нечий дом. Беше по новините. И аз си казах, да отида да го видя там. Човекът до мен каза, не отивай. Исус каза, не отивай там. Казах, прав си, но познайте какво, Сатана ще дойде като Исус Христос и ще извърши знамения и чудеса.
Но почакайте, почакайте. Знаете как Сатана ще накара евангелистите, когато Сатана дойде като Исус, той ще се появи в Йерусалим. Спомнете си какво казва Библията, когато казва, той е в пустинята, не отивай там. Къде е Йерусалим? В пустинята. Нека Сатана дойде като Исус Христос и дойде в Йерусалим и каже, че Той е Христос. Познайте какво евреите, мюсюлманите и християните ще кажат. Трябва да се обединим. Тогава Сатана като Христос ще каже, трябва да се обединим с моята дясна ръка, папата. Той е, който може да ви донесе световен мир. И Сатана ще каже, адвентистите от седмия ден там трябва да се отървем от тях, защото те казват на хората, че аз съм дяволът. Разбирате ли това? Разбирате ли това? Готови ли сте да стоите за правото? Дори небесата какво? Да падат. И познайте какво ще се случи. Елън Уайт казва, дори в църквата на адвентистите от седмия ден, когато Сатана дойде като Христос и дойдат всички тези сатанински чудеса, тя казва, вижте, че мнозинството, кой? Мнозинството ще отидат на другата страна, вътре от самата ни църква. Това е плашещата част. Знаете ли защо? Не защото Бог им е наредил да отидат на другата страна, а защото някой не е бил вкоренен в Исус Христос. Разбирате ли това? Защото, както песнописецът пише, на Христос твърдата скала аз стоя. Всяка друга земя е каква? Пясък. Но ако търсите потъващия пясък на светското, страстта, гордостта и греха, без значение колко знание имате, познайте какво, ще се съгласите с врага. Тогава какво трябва да направим? Брат Деван, стани. Нека брат Деван да получи микрофон. Ние трябва да започнем да изучаваме Божието Слово и духа на пророчеството, както никога преди. Ние предизвикваме тази църква и гледащите зрители да прочетат книгата Великата борба. Добре, можеш ли да ни кажеш коя ще бъде следващата глава, която трябва да прочетем от Великата борба? Беше ми казано, че трябва да прочетем Великата борба, 31 глава. 31 глава. Великата борба. 31 глава. 31 ли е? Добре. 31, която се нарича Ангели и демони. Ангели и демони. Помолихме ви да прочетете тази глава. Текстът следващата седмица ли ще бъде? Не. Той няма да е следващата седмица. Просто ще чакаме за следващото актуализиране на новините за неделния закон. Благодарим на Бога за всеки един от вас. Попитайте Марвел, ще дойдат ли децата да пеят? Ще пеят, когато трябва да дойдат. Искаме да благодарим на Бога, че ви представихме истината за това, което идва на хоризонта. И виждаме, че поне две неща ще бъдат представени следващата година. Вярвам, че и двете имат пророческо значение. Голямото нулиране определено има пророческо значение, защото Библията казва в Даниил 2, че те ще се смесят ли, братко, с потомците на други народи. Но Библията казва, че няма да се слеят един с друг. Така че няма значение как изглежда. Винаги трябва да се придържаме към Божието Слово. И ако се придържаме към Божието Слово, няма да бъдем поклатени от основата си. И искаме да ви кажем, че това е последната събота на 2020 година. Тези две години наистина бяха години за книгите. Вярно ли е? Сякаш казваме, Господи, нека си отиде просто 2020, но познайте какво трябва да се справяме с 2021. И вижте какво идва на хоризонта. И искам само да кажа, докато децата идват, имаше хора, които ме попитаха, хора, които казаха, всъщност един човек дойде миналата седмица и каза, пасторе, основно веста, която получих от човека бе, какъв ще бъде твоят отговор на хората, докато ваксината се приближава? Дали хората трябва да я приемат? Нека ви споделя следното с вас. Какво правите, когато тази ваксина е между вас и вашия Бог? Разбирате ли това? Разбирате ли? Искаме да споделим с вас, че като ваш пастор, ако сте член на State Line или сте редовен посетител, физически посетител, защото ако живеете на Запад в Ямайка, не мога да ви помогна. Искам като ваш пастор да напиша писмо за освобождаване, да не трябва да я приемате. Желая да го направя. Ако сте член на State Line, ако сте член на State Line CSD или сте редовен посетител, вие сте като член. Бих искал да ви напиша писмо за освобождаване на вашия служител. Не я получавате, защото не я искате.
Даниил, когато задължителният тест дойде до тях да ядат от царската храна, Библията казва, че той помоли да не се оскверни. Така ли е? И ако вие направите подобна молба да не се оскверните, можете да кажете на шефа си, но трябва да го направите без страх. Не можете да се страхувате. И ако искате да ви напиша препоръчително писмо, можем да го направим, защото се случва следното. Благодарим на Бога, че е поставил сенатори в различните щати, които смятат, че те не трябва да са задължителни при никакви обстоятелства. Но макар да не действаме като закононарушители, искаме да имаме избор по съвест, да следваме религиозните си убеждения. И истината е, че за по-голяма част убеждението ни против вземането на ваксината може да е по-религиозно. Ако има някой, който чуете в църквата, който реши да я приеме, моля, не ги осъждайте. Разбирате ли? Един от моите лидери в работата каза, че ще я приеме. Аз не го осъдих, но това е между тях и Бога. И искам да кажем на всички, помолете работодателя си за освобождаване от нея. Може просто да го направят, но ако не го направят, пак кажете не. Искаме да завършим с молитва, но преди да направим това, имам специално съобщение. Трябва да се молим. Получих съобщение с нощи из цялата адвентна мрежа, че президентът на Интерамериканската дивизия, която покрива Карибите, Централна Америка и Мексико, президентът на Интерамериканската дивизия, на адвентистите от седмия ден и дъщеря му са отвлечени с нощи в Хаити. И има 5 милиона долара откуп. Това е президентът на Интерамериканската дивизия на адвентистите от седмия ден. Имаше слух, че е Тед Уилсън, но не бе Тед Уилсън. Мисля, че името му е старейшина Хенри или нещо такова. И дъщеря му, и той бяха отвлечени с нощи в Хаити и трябва да се молим за тяхното освобождаване. Нека колинича ми да се помолим в завърши, като се помолим за президента. Небесни Татко, идваме пред Теб в молитва, когато завършваме тази актуализация на новините за неделния закон. Искаме да се помолим за президента на Интерамериканската дивизия. Молим се и изискваме сила и власт над всички демонични духове, обладали умовете на похитителите. Искаме да се помолим да поставиш умовете им, да не ги нараняват и да ги пуснат. Татко, любовта към парите е корен на всяко зло. Премахни любовта към парите от сърцата им. Молим те да освободиш президента и дъщеря му от ръцете на тези демонични хора. И молим за безопасност, да не бъдат убити или малтретирани. Благослови ни, когато ще се срещнем следващата седмица в името на Исус. Амин и амин.